Така, започваме с първият Creative Workshop, съставен от мен. Проект, който отлагах може би за година и половина общо, взето откакто съм тук. Много се радвам, че най-после, всъщност благодарение на Мила, събрах смелостта да го направя. Притеснявах се дълго време за това какво показвам и как ще ви го покажа и как ще ви го разкажа, но може би есенцията на това, което ще ви покажа, ще видим днес е много субективно в концепцията си, така че няма да приказвам само аз, тъй като, както казах, не смятам, че само моята гледна точка ще бъде правилна. Много от нещата са доста така ambiguous, както се казва, така че идеята ми е да се създаде дискусия, да се чуват различни мнения, различни гледни точки и всъщност да се превърне малко като в един брейнсторминг, малко като Anomaly Cinema също така. Ще минем през различни кейстъдите, различни реклами. И както казах, да, включвайте се, прекъсвайте ме, не се притеснявайте, тъй като идеята е, нали, ако казвам аз нещо не е нали, циментирано, идеята е всички да видим, така да ни се разшири мирогледа реално. Билната концепция е сторителинг, затова ви попитах общо какво ви е направило впечатление, тъй като сега ще се опитам да разнищя как се прави стабилна концепция сторителинг. Изцяло съм изхождал по моя начин на мислене. Не казвам, че е правилен или че е единствения. След това ще ви дам примери и с наша работа, и с чуждестранни, и с български брандове. Общо взето съм го минимализирал до 3 стъпки. Формулата, така наречената, да дефинираш проблем или възможност. Т.е. може да е проблем на пазара, проблем за бранда, проблем за потребителя или възможност, ще разберете какво значи това, да се извади инсайт. Ето тук инсайта за как се казва, катастрофите по пътя. Имаш инсайт... Моля? Да, всякакви такива и вече създаваш решение, като решението може да е под всякаква форма и да изглежда по всякакъв различен начин, като тук си позволявам да стартирам с една иконик реклама, българска, която забива. Това магия ли е? Да, обаче забива, гайс. Всички се сещаме. Всички се сещаме. Тук сега, да. И ще дойде. Аз че далеко си спра 1000 таба. Чакай сега. Между другото, това е много скъпа продукция за времето си. Не знам, да, реклама малко Икона, добре, кой ще каже тук какъв е инсайт? Че мъжете се кефат на цици. Общото две думи. Тук, ако трябва да го анализираме, виждаме популярно лице. Тя тогава беше секс символ, приемаща се и за всеки жаден. Жаден има двусмислие, което даже след това стана и тренд малко, с thirst traps и така нататък. Какво точно представлява инсайт? Инсайт е точно това. Изваждаш като една такава потребителска истина. Като цяло е трудно да се извади, но ще дам пример с наш проект, който се надявам след това да стане малко по-ясно. Това е като извод. В училище са ме карали да си извадиш извод. И това беше най-трудното нещо. В смисъл как така, аз. Буквално на целия анализ и цялото проучване ти изкарваш една такава мисъл, която след това ти създава. Например, тук е точно това. Мъжете са цицомани. Те искат, а пък Ариана, проблема и възможността е да позиционираш Ариана като бира, която те разхлажда през лятото. След това инсайтът е, че мъжете се кефат на цици, на чалгаджийки и така нататък. И вече имаш след това креативно решение, да имаш този... тъй като тя влиза в бара и човека не може да си намери отварачката, защото я гледа, нея. И също тя така го отваря с гърди. Тоест, това е. И секс селс като цяло. Тя нали е Мара отварачката и то там. И Мара отварачката дойде оттам, тя до ден днешен я тормози. Тук ви пускам малко по-различна кампания. Това е социална кампания, която според мен е важно да се обсъди, която е без
за да ви покажа, че такива концепции и идеи отиват отвъд маркетинга. Не знам дали сте гледали. Я да ви. Така, става въпрос за домашно насилие, кампания срещу домашното насилие. Малко ще превърта, но в началото може да видим. Това е извадена статистика. Ето това е проблем, който виждаме. Извадена статистика, че отнема 50 минути една жена да бъде убита от домашно насилие. И нон-профит организация наема апартамент в същата сграда, където почват да бият барабани и да засичат колко време ще отнеме, докато някой съсед реагира. И понеже малко забива... Да добиете представа. Даже мисля, че... Буквално минута и 52. Вижте секунди. Много ме бъгва това с интернет. И така, и тук имаш проблем. За съжаление, решението е тази кампания, която идеята е да създаде awareness. Мисля, че те са свързани пряко с нито една повече. И като цяло доста силен такъв социален импакт. Нарочно я добавих. Не е много фън, но точно да се индикира, че в крайна сметка сторителинга може да бъде и с социална ангажираност, не задължително да се фокусира върху продажби и Мария, например. Така. Колко е елементарна тази зона? Взема да история всичко. Доста тъжна като цяло, само оп. Това не е реклама, това е кампания. Нали? Реклама е, когато имаме някаква търговска цел. В случая само... Я сега да видим. Продължаваме нататък, малко да разведрим настроението. Вече минаваме на няколко кейс-стъдита, които искам да ви покажа. Това е от D&AD Awards, които са така световно известен... Нещо смешно ли казах? Просто знам реклама. Супер, добре. Не е тази реклама, това е кейс-стъди на друга. Те са такива световно признати награди за реклама. Избрал съм няколко кейс-стъдита на интересни кампании на различни марки. Избрал съм ги така, че да може да ги приложим и в нашата работа. Hey, I'm Ryan Reynolds. Hey there, it's Ryan Reynolds, owner of Mint Mobile, featuring Ryan Mobile. This way, one hit is all you need. Look, Bob, I'm not a meme anymore. She bangs! She bangs! Oh, baby! You know what bangs? This sauce. She bangs! Well, Heinz is looking to spice things up. So these are like viral sensations. Yeah, I got the intel on where you can get these sauces. People are gonna show up in droves to try to try some of these. I want to try it. Right? Think about a super creamy sauce with bright citrus notes from yuzu and some nice flavorful sauce with it. I had someone drive 3 hours to get me some. Sauce, you guys absolutely need to try it. I'm so disappointed. They're not sold anywhere near me. Where the do I find it? Please send these sauces to Pittsburgh stores. What? Nothing on the West Coast at all? Go to headquarters and demand to speak to marketing. They're talking about the sauces. You go crazy. Good luck trying to hit this sauce. Never say no to an encore. Да, за пореден път Хайнц по принцип са много добри в маркетинга и в кампанията си,
Тук е точно такова играта с мемета и малко позабравени образи и кринч реално културата. Виждате резултатите реално, които са допринесли. Тук е много важно нещо supply and demand. Малко това да не се оверселваш. Хората да те искат и да те желаят реално. Някой нещо? Според мен има много такъв шок value и много, нали, как се казва, както те го казват, да се тапне в носталгията на интернет. Другото, което забелязах от това и което между другото те не го споменават, това ти е огромна фокус група. Те създават 3 продукта потенциални и карат толкова много хора да го тестват, тъй като пише, че един от тези сосове е произведен. Тоест те са си тествали кое работи и кое не чрез тази кампания, което също е много интересно, защото обикновено брандовете го правят при затворени врати или и с малко хора. А тук го имаш публично с много такива. Показвам ви Stop G на Audi, българска реклама. Тук имаме визуалния сторителинг, това, което нали, в началото споменах. Виждаш, че този човек в природата, Ро малко се мъчи, минава през различни изпитания. Нямаш брандинг, също не знаеш за какво гледаш реклама. И много яки кадри. Тук имаме Това ти е инсайта тук. Няма препятствия за Audi кола. Тя самата реклама е интересна тук, защото ти нямаш продукт до последно. Не знаеш за какво става. Да, обаче някакси това време, в което нямаш продукт, те кара да релейтваш, защото при нас си изгубил в планета, знам, че ще умра още също вече. Това е друго, да, което вчера с Мило дискутирахме, че тъй като минахме през презентацията заедно, че много от концепциите са relatable. Тоест, поставят зрителя в някакъв момент, където той или е бил, или може лесно да се позиционира, независимо от мащаба на кампанията. Показвам ви следващата от D&AD наградите. Fake Moss на Audi. Всички ли знаят Audi? Audi е като Lidl малко на запад. Отново, както ви казах, реклама, която много лесно може да имплементираме в наши кампании. Не се ли показва се. Тук също хубав инсайт. So Kate Moss has been seen in Aldi. Kate Moss was in an Aldi. Kate Moss was spotted in Aldi. Kate Moss is there. Kate Moss. Kate Moss and Aldi have just... Well, let's go to the beginning. Thomas Street in Manchester has been transformed. It's packed for the Chanel fashion shows. First of all, what is she doing in Aldi? Kate Moss is here today with our photo tour. Oh. Kate Moss in Aldi stores. In Aldi? In Aldi? What does she buy?
Лозарската им чанта се разпродава, човек. Like the supermodel Kate Moss. Denise O'Nunner, welcome to the program. I would have loved to go to the Chanel show, but I'm like, I can't afford Chanel. Те фащат момента и какво взимат най-известния дюб на Кейт Мос, правят папарашки снимки, разпространяват ги се едно изобщо не е от тях и мега добро. TikTok. И след това остават хората да действат. Тук единственото, което това се смея, вчера си говорихме и за Хайнц и за тази кампания, според мен тези UGC-та, дето, oh my god, I cannot get the sauce и нали, Кейт Муша, са платени 100%. Кое? Да. Но то тогава беше друго. Тогава беше, че чанта Баленсиага била вдъхновена от Икеа. Икеа си направиха маркетинг кампания на On top of that. И тук е един маркет дисруптор, Kanye West. Тук преди да ви го пусна малко контекст. Тази реклама, предполагам някои от вас я знаят. Тази реклама беше излъчена по време на Супербол. Супербол, дето всички знаем, нали, бейсбола в Америка, най-скъпия спот по телевизията да бъде излъчен. $7 милиона струва този спот. И нали, рекламите отделно струват много повече. Нали, там, дето видяхме Cardi B с Pepsi, това също беше Супербол реклама. В смисъл, инвестира се много. Голям бранд инвестира супер много там и за рекламата, и за продуктите, защото значи се гледа Цял свят. И on top of everyone се появява Kanye West, който си купува такъв спот. But the idea is, I want you to go to Yeezy.com, Спелва го. and I'm gonna write it at the bottom of the screen, and I got some shoes. Блинква. And that's it. Изобщо първо не го интересува какво прави, къде се намира въобще този човек. Сега, тук се говорих с Румен, това ако не е селебрити, като Kanye West и от неговия ранг, нали, много е questionable. Да. Действа, обаче, по-скоро, че не е винаги важно да се инвестира и да се прави някаква невероятна продукция. То тук съобщението му е ясно. Влезте и пазарувайте физи. Така или иначе пазарувате. То не е само това, че е Kanye West, и факта, че тази реклама ще се отличава най-много от всички. Това е, да. Това е. Стейтмент. Да. Защото той има и парите и да направи нещо, нали, супер високо бюджетно на фона на останалите, което пак ще стане вайрал. Ама he doesn't give a fuck. Точно да. Буквално даже няма светлина в лицето. В смисъл, това е сигурно някакъв фар или нещо такова. Да, но на фона на останалите, нали, такива стейжнати, даже нали, сега предстоят и други там Versace и някакви такива ще ви пускам. Исках да ви покажа, че it doesn't have to be that wild, но все пак да не забравяме правилното място, правилният човек и правилното съобщение. В смисъл съобщението е влез и пазарувай. Kanye West, Супербол. Ако го разчлениш на секунди. И така, тук е една така свежичка рекламка от Zalando. Zalando също сигурно сте запознати, такъв онлайн ритейлер в Европа. Красиви кадри, добър инсайт, relatable момент. Всички пътуваме в метро. Музичката е важна. What do I wear to get a damn seat? What do I wear to get some of that? What do I wear to look iconic? That's it. Даниел, да. Уилям Дефо. Харесва ми. Easy shit.
Тук имаш този, пак такъв, нали, казахме за relatable момент, имаш този културен момент, what do I wear? В смисъл има го, нали, с кой трябва да говоря. Ние тук в България го имаме това. С кой трябва да говоря, за да ми се свърши работа? Между другото, това е такъв добър слоган, конкретно. Таргет групи, като карани еджи е метрото. И пак е всекидневен проблем, всеки човек си казва на базисна основа всеки ден какво да облеква. И са станали точно, защото това нещо, че 90% от хората се питат точно това в метрото. В смисъл тук точното място, според мен играе много. Защото всеки стои и се вози единство, което прави да гледа другите хора или телефон. А и чисто като визуална комуникация, и аз винаги клюкара в чуждите телефони, така че това е много хубав кадър. Да. Така, продължаваме нататък. Я да видим какво следва. И вече ви давам пример с наша кампания, която правихме за Жуведерм. Жуведерм, всъщност вече след като ви дадох формулата, разгледахме няколко примера и ги обсъдихме, ви показвам наш проект, сравнително лесен за разбиране, да видите моя и реално в случая тук с Мъро заедно работихме, да видите нашия начин на мислене. Тук така, имахме таск от Жуведерм да направим тестова ключова визия, това, което виждате е ключова визия, за бранда им. Тук е важно да отбележа, че те имат много стриктни гайдлайнс. Анализираме го отвъд. С Мъро седнахме и бяхме такива, окей, каква е възможността тук? Нали, какво е Жуведерм, филари, за лице, за тяло. Възможността е, че 6 юли е Световния ден на целувката. Значи тук проблем няма реално, но имаме възможност. 6 юли е деня на целувката. И инсайта е, че ти, когато си поставяш филари, първо ги поставяш заради самия себе си. Нали, и след това заради някой друг. И решението е, буквално решението е слогана, който ние с Мъро взехме, в деня на целувката целуни любим човек. И ти се гледаш в огледалото и си щастлива, и си красива, и си наблъскана с филари. Просто исках да ви покажа такъв сравнително лесен пример, за да видите, нали, цак. А тук визията е много класическа, защото имате много ясна иерархия на нещата, които виждаш първо на картинката. Виждаш си изображението, целуни любимия човек, веднага хващаш, че това е огледал, реално става въпрос за самия себе си. И ден на целувката ти го виждаш реално последно, за едно на трето място, ден на целувката 6 юли, Жуведерм. И това е типично, де всеки път говорим плакатна визия, това е абсолютно стандартна плакатна визия. И една доза скандал има, защото си малко така, да не се целуват две жени. Да, малко е. Почваш да се замисляш, бабите ще... Да. Добър пример според мен за изготвяне на концепция с дефиниране на възможност, изваждане на инсайт и решение. И вече минаваме на втора част, силата на визуалното в свят доминирано съдържание. Вече след като сме изготвили една много яка концепция, която е много деструктив и сме в правилното място и не сме Kanye West, вече се захващаме с визуалното. Като тук също съм се опитал да извадя една формула, която поне при мен работи, възможно най-опростена, въпреки че особено когато си говорим за визуални елементи, става много опира до опит, как се казва, да си вижда много неща, да имаш много референции в главата, в смисъл много такова. В университета ни казваха, нали, не можеш да се вдъхновиш от мода за мода. А тук го забелязваме, се хващаме и себе си, че е такова, нали, ние търсим референции за тиктоци от тикток. Нали, някакви такива... В училище ни карах да гледаме архитектури, стари филми, нали, всякакви такива различни медии, за да извлечем вдъхновение за вече, нали, модни проекти. Но, така, формулата, дефинирай послание, какво се опитваш да кажеш. Най-важното спрямо концепцията, разбира се, изваждаш визия и съм сложил по-малко референция. Не винаги трябва да има референция, обикновено е хубаво. Ще ви покажа различни примери с референции на различно ниво. Някои, които са буквално едно към едно, други, които са много леко вдъхновени и вече създаваме изпълнението, така наречен execution, вече как това нещо изглежда. Което обикновено е така, зависи от времето, зависи от бюджета и вече, нали, твоите референции. Започваме, мисля, че да, точно така, Versace. Бърза рекламка, скъпа, разбира се.
Какво виждаме? Имало е парти. Махмурли. Кучето си спомня. I'm going to be back on Sunday at midday. Да. Тук много ми харесва контраста, реално, точно като си говорим за визуалното. Имаш тази, нали, класическа аристократична къща, нали, барокови интериор. Виждаш старата дама, която, нали, в случая е майка. Реално, ако нямаше две тематики, нали, целият този сет, класическо Versace, някаква богата жена, къща, нали, си такова whatever. Но Versace иска да комуникират вече с по-младото поколение и всъщност правят визуално този контраст. Как нейните дъщери са имали парти в старата къща, нали, виждаш такива кадри, където, нали, дърпат балони, които са 50 стотинки върху, нали, кристален полюлей и всичката тази визуална комуникация и контраста между поколенията с такъв отново relatable момент. Ние това сами си говорихме, в смисъл бягали сме от вкъщи, прибирали сме се късно от парти, нали, нашите да не ни забележат. И всъщност нещо доста, нали, така high fashion и скъпо като Versace почва да става relatable. И тук реално е много интересен начин, те нали рекламират дрехи. Тук въобще нямаш реално, по-интересното на цялата реклама е самата история, през която да превежда, обаче през цялото време те си рекламират новата колекция. Нали? По точно по такъв интересен начин, как има контраст между поколенията. И визуалните елементи тук са... Извинявай. Не, ревката ми праща целувки. За да разбереш, че е имало парти, имаш ключови моменти, защото не мога просто да сложиш два балона, нали, веднага да се стане ясно. Имаш... Да, гирлянди балони. Имаш много продукт, реално. I'm going to be back on Sunday at midday. И много интересно, че, нали, аз... Затова го отбелязах, че и кучето е в историята. Неговата... Е така, да не се повтаряме, продължавам нататък, че не сме въобще привършили. Тук съм ви извадил различни такива формати. Има и тиктоци, и инстаграми. Тук ви показвам кампанията на магазин на бранд за бижута. Нали, свикнали сме отново, нали, показах ви Versace-то, нали, някакви маски с красиви гривни и такива. Тук моделът буквално краде. Казват името, снимана сигурно с телефон или някаква VHS камера. Така, и те са няколко такива, няма да ви ги пускам всичките, но, нали, просто да ви покажа различна гледна точка, как се създава. И то стана вайрал. То имаше и от същата кампания, падаха по стълбите, арестуваха ги, бяха различни такива points, където те се опитват да се доберат до продукта по незаконен начин. Интересна концепция, според мен. Ето, говорейки за референции, това е да имаш едно към едно референция. Тоест, понякога не е лошо и да си буквален. Показвам ви кампания на Nike с Габриет, доста хот инфлуенсър в момента в световен мащаб. Рекламата е едно към едно като трейлър на The Craft. Така че ви пускам. Тук е много важно как е снимано. Забележете кога се появява за първи път продукт. И отново ви нарочно го добавих, за да ви покажа, че не е задължително винаги да си прекалено, нали, вдъхновявам се от това. Може спокойно да кажеш, взимам го това, като пак има мисъл. Това е 90-тарската носталгия, подобно на кампанията на Хайнц, която ви пуснах преди малко. Връщаш хората в време, за което те са забравили. Трябва да оцелиш правилния момент. Вече 3 кампании се вижда как се връщат назад с песента в метрото, Хайнц и това в момента. Това не е в момента някакъв тренд
Тренд не бих казал, то винаги ще си е там, според мен. Различни периоди са. Това с Heinz си е интернет култура от 2010-та нещо е такова. Песента на Заландо е такъв evergreen, да, където то просто, може би аз там го виждам, за да... И баща ти като го гледа да каже, яка песен. Сега ще се смисъл да. Форма, която със сигурност, ако си на еди си години и те върнат там, ще те изкепиш, защото си на този и със сигурност ще те хора. Някой иска, че времето минава и ние го забравяме. Да. Генче беше казал нещо много хубаво, че всичко ново е много добре забравено старо. И като се замислиш, е така. Но, както казах, давам ви различни примери, за да се види, понякога може да си много иновативен, понякога може буквално да копираш по хубав начин и пак да ти се получи. So, are you like new here? Where did you transfer from? Nowhere. Реклама на Nike, само припомням. Are you from Ohio? Yes, exactly. I'm from Ohio. You have like a really disturbing vibe. We should hang out. Sounds like a big deal here, huh? Normally we wouldn't care, but the team at Central High is pure evil. You know, they have this trophy, it's like their good luck charm or something. That could be useful. But I've never been like superstitious or anything. Това щях да кажа. Vitamin Girls е много добър пример за буквална референция. Probably not, but the game is on Friday. By the way, you never told us why you left your last school. Това е, ми е много любим пример това направо. Вчера като ми го каза, мен бях много очарована, защото ти имаш чувство, че защото той не ми каза какъв е бранда. Ти разбираш какъв е бранда, като видиш евентуално обувките, даже обувките толкова не ги забелязах, вече топката като тя храни и виждаш ясно лого. Това е абсолютен имиджова кампания. Това за да привлекат една конкретна аудитория От Gen Z-та. Тъй като тук лицето е много ключово също, Габриет в момента разбива. Тя има и нова реклама за Заландо. Пак не исках да ви покажа, ще малко не е толкова интересна. Тя в момента е навсякъде и точно брандовете я изтискват, за да се позиционират като cool, което се случва и тук. Тази конкретна кампания взела някакви награди, също я взех от D&AD. Да. и си мислиш, че ще има още. Аз даже това да го гледаш до края, защото искаш да видиш какво ще стане. Аз това го питах, има ли нещо зад това видео с едно допълнително, защото в мен в моята глава трябва да е разбит къс сериал, целия от Nike спонсориран просто и ще направи зверски гледан. Реално. Трябва да го поручим, Много интересно да снима да има монтаж. Едно време ще трябва наистина. Това е идеята, да. За рекламно видео е много яко. Не ти е рекламно. То даже че е интересно тебе рекламата тук. И аз бях така, това е реклама на Nike от цялата работа. Аз имам чувство, че нещо ще се... И накрая си такъв, защо не е сериал? Да. Кит. Продължаваме нататък. Това е само една снимка на Жакмус. Мисля, че от техния инстаграм взел съм я, за да ви кажа за моя експириенс в часовете по визуална култура в Амстердам. Така се наричаше, където много обичаха да ни... това визуална култура беше част от моят фотографски курс. Значи, смятай за какво става въпрос, тъй като 6 месеца бяха така с камерата. Но всъщност, мисля, че есенцията сега да ми се получава, нали, поне това, което чувам с визуални концепции, е, че в визуална култура, в часовете по визуална култура слушах доста и доста анализирах. Какво значи това? Когато ние показваха снимки различни, нашите учителки много обичаха да ни казват, снимката трябва да е с едно нещо се е случило. С едно нещо се е случило, затова ви показах и Versace рекламата. Преди това виждаш, нали, представете си кадъра с бароковия диван и около него балони, разхвърлени дрехи и неща. Нещо се е случило, най-вероятно парти. И тук тръгнах да анализирам сравнително семпла снимка. Виждаш, най-вероятно е снимана просто за естетиката. Но нека да седнем и да се опитаме да анализираме в момента. Аз вчера го направих. Виждаш човек, най-вероятно, който е правил такъв снежен ангел. В същото време обаче виждаш хвърлени аксесуари. И се чудиш,
жената, например, или човека, къде е и защо си е хвърлил дрехите. Почваш да се замислиш, за да си е хвърлил дрехите, нали, аз ви казвам как аз разсъждавам, вие може да виждате друго. За да си е хвърлил дрехите, най-вероятно е гол. Ако е гол, най-вероятно този сняг е в някакъв двор, т.е. най-вероятно е близо до къща. Най-вероятно е в двор. Сещате се ли се? И почва да създава история. Задаваш въпроси, просто като погледнеш. И малко да си ги отговаряш. В момента, защо тия неща са така. Цялата работа, всичко е мъжакност. Тук в случая наистина при тях е някакъв стейтмент правят винаги визуален. Ама това е интересно упражнение, дето ми каза вчера, че са ви карали да правите снимки на неща, които все едно се случват. Ама не на нещо, което се случва и преди. Все едно разхвърлено на стая, какво е имало преди това. Мога да разбереш какво е имало от това, което е останало. И това е малко как ти го интерпретираш. Имахме едно упражнение, точно това беше какво виждаш на снимката. Тоест, виждаш отпечатък на човек в сняг, шал, чанта, бутуши хвърлени и какво интерпретираш в снимката. Тоест, аз ви разказах какво си мисля. Ивка, заповядай. Ето да, и всеки може да види нещо различно, защото реално като се замислиш, може и да е, нали, ама труп, да, може и това да е. В зависимост от твоя житейски опит, твоите възгледи, твоето настроение, дори ти можеш да виждаш неща, но всъщност силата на един такъв добър визуален креатив е именно точно това. В смисъл, двузначието в символизма. Тук, примерно, това го ползваш и може да кажеш коментари, какви са, всеки си пише нещо. Нещо друго, да. Да не е смешка, някаква история. Поражда някакъв сюжет във всеки. Който е индивидуален, аз ви разказах моя начин, нали, какво аз си представям. Някой друг може да види друго. И... Което е ловото е смачкано и на никое друго нещо не се вижда. Което... Аз знаеш, че е жепно. Да, което пък е силата на брандинга. Това пък е по принцип в разрез с други правила, дето ние знаем, че логото е неприкосновено и не трябва да бъде доближавано, покривано. Да е ясно. Всеки го знае, но някой брандове... Ами то колкото си по-голям, може да си го позволиш реално. Така, давам нататък. Тук ви пускам едно рилче, много семпл рилче на Коперни. Това е изработка на тяхна 3D принтирана чанта. Значи рилчето е само това. Като тук просто искам отново да вникнем в посланието на този рил, освен нали, че визуално изглежда добре. Коперни се позиционират като иновативен, високотехнологичен бранд. И това видео точно това ти показва. В смисъл не е просто рил на чанта, такова, ами ти казва, най-вероятно те имат машините, за да направят нещо високотехнологично и всъщност ти продават, почваш да ги визуализираш като футуристичен бранд. Те доста успешно се позиционираха именно като такъв, в крайна сметка правят свичери и тениски като всички останали, но благодарение на такива визии успяват да се позиционират. Иновативно, да, нещо, което не си виждал такава чанта, нали, обикновено ги виждаш как ги шият. В смисъл просто това, да ви покажа. Така нещо, това е едно тикточе в пълен разрив, тук нарочно ви го избрах, пълен разрив с всичко, което чувам, нали, да има надпис в началото, да има близко лице, да има говор през цялото време. Да, и мисля, че... Да, като цяло е малко, нали, шокинг. Да, и в същото време пак, нали, така малко relatable, нали, ситуация. Жената, нали, моли мъжа за пари, нещо е такова. Мисля, че има 20 милиона гледания или нещо е такова. Да. Между другото, така, по принцип, това е изваден конкретен пример. Този акаунт е малко фетишистки, повечето и видеа са такива. Да, но просто исках да ви го покажа за това, нали, че може да има гледания дори ако няма това и това и това и това. Продължавам с следващия пример. Много любима моя реклама преди години на Микита и Марджела. Между другото, тук визуален сторителинг. Just watch. Даже май не ви ли пусках? Май ви я пусках. Рекламираме очила.
срещу нея и гледат към света с някакво другиче. Че е интересно, виждат ли в крайна сметка нещо, ама то е много силно. Аз очаквах, че има нещо трагично, такова чувство. И то нещо, че това е идеята да те държи само заради билдъпа, някакво усещане. Аз пък забелязвам, пример, как самата реклама много набляга на сетивата, в случая на очите. И аз като я гледам си казвам, трябва да си купа някакви яки очила, защото нали, ние постоянно виждаме някакви неща и се дава някаква витална нужда, сякаш ти наистина имаш нужда от това, за да погледнеш на света по някакъв по-различен начин. Аз първоначално, знаеш как представя Кажи. реклама, че света е сив и те всички гледат и може да се преобразува, че като виждат през чулата и всичко да е по-цветно, по-хубаво. Красиво. Изглежда обратен филм. Но те малко ти не знаеш дали е позитивно или негативно, то това е идеята. Аз знаеш ли какво си мисля? Митите не бяха ли италиански? Не, от Берлин, германски, да, handmade. Аз знаеш ли какво си мисля? Това е такъв момент, където, защото вижда се, че подухва вятър, някакви облаци се приближават и ти си така да видиш дали ще вали. И всички гледат нагоре и такива, ще има ли буря, няма ли да има буря? Кажи. Веня. Чакай, Веня. Цялата му светлина бъде с тези очи. Да. Също. Това каза Пламен? Искам да я пуснеш без звук, докато говорим, да видя пак. Не мога да. Все едно някакви хора идват от някъде с това. Да, и има някакви събития, които се получават. Пак има някакви филми. Има някакви елементи, дето се едно трябва да ти кажат нещо, ма нищо не ти го Ама Да. музиката много създава някакво напрежение. Мен се едно, че тия филми, където извън Има го извън самото, да. И на мен нещо. Ама и реално даже имаш очилата близък малко, ама никъде не ми личи браво. Ама и все едно всеки кадър ти казва something is coming. В смисъл сянка, да имаш излизащия човек, идващите хора с колата, излиза от колата, поглежда нагоре. Да, ма вижте, че е тъмно небе. Ама тъмно е небето, пък те всички са с очили очила. Аз не мога да Също. Обаче с тъмното небето ти не можеш да видиш слънцето, защото ти пречи преглеждаш по-повече. Летни с други очи. Освежава толкова, за който виждаш. Нищо, че има Ама виж хората, дрехите им са такива, които се сливат от обстановката. Има една мацка само да поява. И гледат към небето. Ами то това е. Двусмислието, не знаеш какво се случва. Да, Марджела, между другото. Марджела са много добри в такива тематични кампании, така че може да разгледаме още примери друг път. И сега, не на последно място, от тази част ви показвам Instagram пост каруселен на Road Beauty, небезизвестния, които лансират нов крем за лице. Нарочно ви го избрах, за да ви покажа как с Pinterest снимки правиш най-добрия лаунч, който може брандът ти да има. Всички виждаме. Чакай сега. Добре, така. Така, първо започваме с копито. Barrier Butter, нали, това има новия крем, пристига на 28 октомври. И какво виждаме? Виждаме тук, това е авторска снимка, нали, очевидно. Виждаме мацка, скъпо пълто, кремчето отворено до леглото й. Имаме MacBook до нея. Може да има парички мацката. Така, даваме на следващия слайд, където вече тук виждаме лицето. Тук всяка снимка е избрана толкова конкретно и толкова добре е позиционирана. Виждаме основателката, която е известен инфлуенсър, нали, използва продукта. Това е втори слайд. Третия слайд ти е авторска снимка отново, където тук пише Road Barrier Butter, името на бранда, а това е масло. Бокче масло, т.е. взели са маслото, принтирали са на оризова хартия и какво ти казва, че това кремче сигурно е меко. Как разбираме? Ето тук вече имаме един позишенинг с ръчно изписани нали, такива елементи. Вече тук имаме снимка на капучино, млякото, пяната отгоре. Това е чужд контент. Взето от Pinterest, какво ти казва? Че това кремче е меко. Почваш да го свързваш с такива асоциации. Удобни бели завивки,
Ето тук виждаш текстура, не знаеш дали това е крема или е някаква глазура на торта. Но всичко е едно такова бяло, чисто, меко, приятно. Момиче добре облечено, хубав пуловер, плетен, бял. Ето тук малко почваш да имаш този desirability, в смисъл вече си го представяш в твоята чанта. Чантата е скъпа, на Прада, имаш даже друг бранд реално, но това не ги спира. Почваш да си... Да, ето тук имаш пак десерт. Нещо възково, нещо меко, нещо бяло. Ето. Това е снимка, която съвсем спокойно може да си штракнеш ти вкъщи с такива скъпи, различна текстура, пак бели, пак меки пуловери. Ето тук виждаме Pinterest събрано бита сметана. В смисъл, всичкото това е едни такива асоциации, които ти, всичките асоциации ти знаеш какви са, защото си ги, в един момент си ги пробвал и си ги преживял. И почваш да асоциираш този крем с това, с тази лекота, с този лайфстайл един вид. И накрая завършваш и с контент от Disney, нали, доста рандъм, но точно такова индикира, нали, това малко пак отново носталгия, детство, спокойствие, сън, може би неделя сутрин, неделя вечер, гледаш пепеляшка вкъщи. Супер елемент. Толкова семпло и толкова трудно в същото време да се направи за лансирането на продукт. Исках да ви кажа, че буквално може да взимаш контент от интернет и да си комуникираш твой съществуващ продукт. Без да се чудим какво ще снимаме, кога ще снимаме, в студио или без, с модел. Буквално слайд-шоу, което те кара ти този продукт да го искаш. Аз искам да питам нещо. При такива реклами, които се използват други брандове, примерно Прада или Пана Пепеляшка, какво става с авторските права и че как можеш да знаеш, че никой няма да ще направи проблем? Защото Роуд е голям бранд. Мисля, че в социалните мрежи не е толкова стрикно, като да се... Да. Да. Стига да не е някаква огромна кампания, дето си лепна, но и другото, което е, че всяка реклама е добре дошла. Прада им е добре дошло да им позиционират логото. Да. Освен това, на Роуд всички копита с малки. Също е интересно, също Gen Z. Никога нямат главна буква. Това е вече, до мен ми прави друго впечатление, че свързват с храна продуктите си, което е... Сега психологическа основа, Да. реално много брандове свързват с храна, че да се създадат чувството, че го искаш, че е вкусно, че е приятно. Да, защото това в крайна сметка им е много близо до устата. Да. Не си изхранваме си това. И те са ли по-лоши? И това е Козметика, която слагаш на лицето. игра на асоциации. Мисля, че това е много интересно да се вземе като есенция на това, което ви показах. И вече отново накрая завършваме тази втората част с пример от наша работа, наш проект. Тук задачата беше, за който не е запознат, да създадем реклама за новия анти-ейдж серум на Agива с колаген. Като в посланието, което извадих, което се спряха отново да бъде слоган. Не винаги посланието трябва да е слоган, просто съм ви извадил такива елементарни примери да се появи. Кожа като порцелан и тук съм си позволил да извадя ключови думи. Какво значи кожа като порцелан? Какво е порцелан? Нали? Почваш да си задаваш тези въпроси. Кожата е вечна, финна, ценна, таймлес, красива, скъпа. Тя е произведение на изкуството. Минало е, как ска, изпитанията на времето. Вече влизаш в Pinterest и не само. Почваш да събираш такива асоциации различни, артистични. Окей, да си доста... По-добре да сме по-артистични в визуализирането, отколкото да сме буквални. Поне аз така смятам. Много често с клиенти се случва да ги успокоявам, че модела няма да изглежда така. Ами това е за да вдъхнови екипа, нали, към цялостния муд. И вече след това с екипа на Anomaly, с грим и коса, с модела, пресъздаваме цялата тази концепция. Нали, като случая се бяхме вдъхновили. Аз съм го описал, нали, ако го чуя за 10-ти път се извиня. Се вдъхновявам от порцелановите кукли, които са скъпи, ценни, колекционерски в повечето случаи, от музикалните кутии с балерина, които имат една такава софистицирана слава, нали, хората си мечтаят за тях и ги събират също. И вече създадохме, нали, тази реклама. И новия Active Collagen Age Perfecting Drop Serum.
Охлажда кожата, подобрява еластичността и освежава тена. Изключително лека консистенция и нова иновативна формула с колаген, хиалуронова киселина и биомиметични пептиди. За моментално лифтинг действие с 98% натурален състав. За кожа като порцелан. Но реално виждаш в грима и как кожата й свети, виждаш във въртенето, че нали, подсказва ти в ума, че тя може би е такава балерина в музикални кутии и всеки такива, но в крайна сметка това е така погледнато, нали, като почнеш да анализираш, а пък средностатистическия потребител вижда красива жена и красиви кадри, но... Също. Защото то е Също. affordable, както и другите скъпи пък марки се рекламират по не ефтино, по така достъпно. Ти си представяш, че са в някои реклами, защото пък те не са достъпни, ама такива искат да бъдат, за да могат хората да ги искат повече. Да. В случая скъпта все едно реклама. Да. Луксозен вид, ти можеш да си го позволиш. По-добре, точно това беше и другото в университета, което ни казваха. Мисли големи идеи и след това ги филтрирай, а не обратното. Да започнеш малко и след това да си dream big, нали, с всичките тия визии и неща. И след това я филтрирай и я изчиствай. И мисля, че вече може да минем към трета част. Силата на добрия копирайтинг, брат, която беше бонус част. Тук другите екипи не знам колко ще ви е интересно това, но you're welcome to stay. Давам направо. Ще си говорим за копирайтинг как кореспондира с визуализации. Оставил съм цяла страница на тази конкретна кампания на Дизел, която е Be Stupid. Напук на това, което нали, знаем, че трябва да е позитивно послание, не знам си какво е така нататък. Дизел по принцип имат много голяма история с дързък копирайтинг и дръзки кампании, така че ако ви е интересно си ги разгледайте просто Дизел кампейн 2005-2010, напишете в Google и разгледайте. Тук имаме една ключова визия, която буквално е просто копирайтинг. Smart listens to the head, stupid listens to the heart. Be stupid. Нали, показва ти това лекомислие, може би на младостта, на такива буйни духове, нали, които не се притесняват и не са в някакви социални норми. И вече съм избрал и такива варианти на визии. Те са супер много в различни формати. Но как нали, копирайтинга кореспондира и с визии. Нали, stupid is a trial and error, mostly error. И тук виждаш 3 чифта някакви хора, които най-вероятно се целуват, нали, нещо се случва. Момичето си прави селфи, докато има лъв зад нея. But stupid has the balls. В смисъл интересни такива послания, които и които те карат да си малко така асоциират се с дързост и с смелост и с, как се казва, да не ти пука. Защото в крайна сметка не е нужда да е нещо заклеймено, лошо. Всеки човек може да определи в готината му светлина. Да, точно това е, защото Be Stupid, нали, сега конкретно, ако го преведем, имаме и български примери, разбира се, след това. Нали, може да е така, бъди тъп, ама то може да бъди лекомислен, бъди точно да не ти пука. Защото няма лошо в това да слушаш сърцето си. Тоест такива дизайни, които всеки може да ги сподели на Storytel, дори не знае кой е Дизел. Също. И това е 2003-та. Това според мен си е все още релевант и може да се използва. Смисъл не е същото, но пак с такъв просто някаква снимка или дизайн с някакъв копирайтинг, който всеки може да си го сподели реално. Беше някакво, примерно, обичам да ме мериш на мандарин. Точно някакви relatable неща. И това е другото. Защото тук се припознават, да знам, 17-20 годишни хора, дето кой ви интересува, някакво шумва все още. Дето точно такова, Be Stupid, в смисъл. Enjoy живота. Имам 2 слайда за Apple, разбира се, нали, най-великите в копирайтинга, обаче наистина са много добри. Те по принцип също може да се поручват доста. Имаха една кампания, където нали,
трябваше да анализираме. Имаха една кампания, където беше един такъв фит мъжа, където беше, нали, аз съм Мак. Имаше един до него, един чичко, такъв леко дебеличък с костюмче, което не му ставаше, и нали, I'm Windows. Нали, позиционира бранда като cool бранд. Ето тук го имаме и същото. Това е от 2000-та година реклама, където е sorry no beige, т.е. нямат бежово. Те имат цветове, те са cool, дизайнът им е различен, отново те позиционира и ти си такова. Ако искаш бежово, то те отблъсква, а ако не искаш бежово, си такова, ще си взема Мак. И даже нали, слогана им, който мисля, че до ден днешен все още е такъв, Think Different. Позволявам си на следващия слайд да използвам вече така по-модерни копирайтинги от тях. Light Years Ahead. И тук си играя с точката. Между другото ви бях пратил едно рилче наскоро с един пичага, да слагаше точка в текста, което е фъни. Тоест показвам ви, че и пунктуационните знаци ние също може да играят игра в копирайтинга. Нали, показва, че е лек, показва, че е светлинни години напред. И тук, понеже наближава, т.е. даже вече сме си в коледния период, сложих една коледен копирайтинг за тях, Finish your list in style. Discover all the latest gifts. Тоест, това е такова, довърши си списъка с стил. Като пък Мила тук откри друг хук. Долния по-ситния текст и си помислих, че Finish your to-do list in style, което му да е evergreen за цяла година, защото имаш часовник, телефон, така или иначе всеки се следи. Че е реклама за писалката. Знаеш какво си помислих? Че е такова Finish your list in style, че като имаш един продукт на Apple, искаш и други продукти, е такова, довърши си го. Кара те да мислиш. А това light years ahead, light, т.е. леко, години напред или години напред е леко. Не мога да го прочетеш. Той е светлинни години напред. Да, нататък. Така, тук отново от уважение съм извадил цяла страница на копирайтинга на Skapto Burger, които са доста впечатляващи. Fun fact, много добър мой приятел ги пише. Аз бях, как разбрах, беше си качил по погрешка пост на Skapto в неговия личен профил. Бях, това си ти! Няма да ви ги чета всичките, може би ще прочета само този. Просто този, другите ще ви ги оставя да си ги прегледате. Да, между другото и точно това искам. Това е за маркетинга стрикно. You don't have to overthink it. Да ви го прочета ли? Вдигаме... Я чакай. Чакай. Ама как стана? Само е така до тука. Сега ще ви го прочета изразително. Вдигаме тост. Много е прост. За всички, на които бургерите им се струват твърде сложни. Разбираме ви. Значи, вижте кратки изречения. Затова ето нещо, което не можеш да объркаш. Така, 3,99. Ако и това ви е много сложно, имаме и по-просто. Брioche и разтопен чедър за 2,99. И понеже тостът е прост, и постът ще е прост. Има ги в Skapto Сан Стефано и така нататък. И за доставка просто през Glovo и Takeaway. Там са с полев по-скъпи. Защо? Много е просто. Защото така. Ама не сте добри в пълния екран. И тук имаш като Има ли игра? Да, я прочети. Ама това не е толкова. Като бедни студенти в АОБГ, това не знам какво е АОБГ. Американски университет. Но на такъв тост стола оцелявахме. Да благодарим на лелчетата от Скапи, ще винаги ги правеха перфектно хрупкави и ефтини. Тук имаш и inside joke. Помня да имаше една фейсбук страница, където коментираха вафлите, ама супер такова за разпалени. И той всъщност това се разбра повече, че цитирали сега на държава тази страничка. И там също може много да се вдъхнеш. Тук имаме малко newsjacking или eventjacking покрай Pride, разбира се, който винаги е много такъв скандален ивент все още. Skapto направиха това копи. София Pride мина, обаче частица от него е още в нас. Затова решихме да ги продължим още малко. От днес нататък половината от бургерите в Skapto са гей. Малко е трудно да разбереш кои точно, защото изглеждат до суш като другите. Пресни, изпечени през нощта питки, свободно пасечно телешко, хрупкави картофки. Как да ги познаеш? Изяждаш бургер, обляга се назад и се питаш, гей ли беше този бургер? Отговорът ще е вътре в теб.
Е така, другото ви го оставям за домашно да си го прочетете, да не ви тормозя. Така. Тук исках да ви покажа силата на правилния копирайтинг на правилното място. Разбира се, на летище, т.е. хората пътуват в чужбина и Duolingo, което ти казва, че като говориш по-силно няма да ти помогне. Семпло ясно и много добре позиционирано. Даваме нататък. Тук съм извадил вече наши примери, които fun fact са мои примери. Fun fact са копията, които аз съм писал. Само искам да ви покажа мисълта, само да не тръгне. Показвам и копито на OptiClass кампанията. Нищо, кой знае какво, но тук просто исках да ви покажа заедно с OptiClass и мадемуазели се разходихме из града и ловихме няколко градски легенди и техните собственици. Ето тук ти е твиста за това, че ти си мислиш, че ще ти говорим за Кристина Илиева, а пък ние всъщност говорим за очилата, които всъщност кампанията ни е за очила и техните собственици. В смисъл малко четеш и след това имаш един твист на очакването, където си такова нали. И те кара да прочетеш нататък. В смисъл лесно и просто погледнато от различна гледна точка. Тук виждаме Анито, където семпл копи, имаше го в чата, похвалиха ме. Една за мен, една за теб и една за нас. Тук е това директното комуникиране. Между другото, много забелязвам, че се пише че се комуникира с вие, уникален модел, перфектна визия, някакви такива. Малко вече 2025-та почти, виждате Ryanair, имам един пример с Ryanair накрая за финал. Никой не говори на вие, никой не пише с главни букви и разни такива. Може да сте малко по-дръзки в копирайтинга си. И даже колкото по-дръзки, според мен, толкова по-добре. Не всички брандове го позволяват. Например, с Satori има много хубави копита. Там пак сме елегантни и софистицирани, но има... даже мисля, че Маги от тебе дойде, имаше едно. Изглади отношенията със своята кожа. Много ме кефи това. Много ме кефи. В смисъл, it is what it is. What you see is what you get. И тук, нали, тук исках просто да анализираме снимката вече, като бяхме минали през концепция, през визуална култура и вече тук как пишеш копия за това. Аз го погледнах и бях така, не знам какво да напиша. Обаче бях почваш да анализираш какво виждаш на снимката. Виждаш момиче с 3 витаминки, тя отворила едната. Странно е, нали, обикновено си взимаш една. И вече тогава вече почваш да анализираш. Най-вероятно тя се види с приятел, или ще се види с приятели, или... Сеш се, смисъл, нещо ще се случи или се е случило. Взимаш есенцията на бранда, че витаминаква са приятелски, че са, нали, такива малко по-еджи, флирти може да си. И тук имаш тази игра с зрителя, където се говори на ти, говори директно на мен и е така една за мен, една за теб и една за нас. Simple, easy shit, чрез анализ на визуализирането, което... Винаги казва, какво виждаш на снимката, това напише. Точно, да. Ето тук това копи го измислихме с Мил заедно. Окей е да не разбираш от модерно изкуство, стига да разбираш от промоции. Да. Тук шегата с това, аз особено като артско дете, винаги такива са ми казали, той може вкъщи да си го направя, много често се чува, нали, за модерното изкуство, а пък другото пак изхождам, нали, от житейския ми опит, баща ми, който е така, аз съм царя на промоциите. И стоиш и, нали, си мислиш, анализираш, връщаш се в някакви случки в живота ти и създаваш, да не разбираш от модерно изкуство, нещо, което хората релейтват, стига да разбираш от промоции, което също е релейтабъл и хората го правят. И между другото, тук може да видите коментарите. Това ме изкефи, Евала за идеята, черен петък. Тук Хемен защото това беше новина от ден. И вече след като минахме през различни примери, като, нали, повечето са линкове от Инстаграм, така че си ги разгледайте, с капто пак ви казвам, може да се зачетете там. Се опитах да извада формула, която е изцяло моя формула. Take it or leave it. Започваме с два въпроса. Какво продаваш? В крайна сметка, какъв ти е продукта, а може и да е какво усещане искаш да продадеш. Както видяхме при Road. И на кой говориш. Тия двете трябва да са ти ясни по принцип, когато работиш с един бранд. И вече след това си отговаряш какво виждаш на снимката, както видяхме в примера с снимката на Ани, какво не виждаш
И оттам вече изхождаш, като си избереш гледна точка, вече съставяш изречение, копии, хаштагове и така нататък. И тук съм ви сложил един бонус, който ви казвам редовно на маркетинга, как на мен би ми го казал. Това е най-лесното и най-изи, особено както ви казах в такъв модерен маркетинг, където малко правилата се чупат и нарушават, където може да си малко по-дързък. Как на мен би ми обяснил, че витаминките са на промоция в Фантастико и че OptiClass имат нова колекция. Това ти е най-доброто упражнение. И понеже, ако ме се чудите за гледна точка, какво значи, тъй като това имах курсове по журнализъм, което тогава бях какво? Но много важни и винаги ми казвах, избери си гледна точка. И тук съм го описал точно в частта с копирайтинг, но тя може да ви е полезна навсякъде. Избира си гледна точка. Какво значи това? Прави страшен филм. Филмът може да от гледната точка на момичето, което оцелява, винаги има една такава, от гледната точка на баща и от гледната точка на първия умрял или от гледната точка на убиец. Всеки от тях има различен характер, различен изказ и ще има различно преживяване и различна дължина на историята му. Помислете за гледна точка. И не на последно място, един последен копирайтинг, който тук Ryanair също доста впечатляващи в копирайтинга си. Имаш меме култура, имаш скандал и имаш доста клевър копирайтинг. When she asks you to plan a trip, but you misunderstood the assignment, flights to Amsterdam от 15 паунда. Имаш меме. И тук това е доста фъни, защото пък това е доста пък класическа такава рекламка. It's time to get high, нали? Обаче пък в същото време, понеже Амстердам, имаш двусмислие. Точно да. И такова, нали? И според мен наистина сега, if ever, е най-доброто време да експериментираш и да си по-дързък, особено с копирайтинга си. Така че бъдете смели, нарочно ви го показвам това, защото Ryanair имат много позитивен фидбек от такива постове, а не... Също да. И вече минаваме към любимата ми част, в която мислех да сложа линк към Revolut, но не мисля, че е позволено. А затова... Въпроси, идеи, неща. Първи път? Аз имам един въпрос. Слушам. Няколко от рекламите, които видяхме, това, което подбуди най-много дискусия, бяха рекламите, които реално не можехме да хванем инсайта веднага, а всеки имаше свой собствен. И това е моето наблюдение. Тоест, кога една реклама е по-успешна, когато всеки хвани инсайта или когато всеки може да го преразкаже и да види нещо различно? Той инсайта може да е семпъл, обаче визуализацията и посланието да са двусмислени. Ние сме подбрана аудитория, гледаме реклами постоянно и по различен начин ги виждаш. Също да. За масова реклама на Kaufland по-добре да ти е масов инсайта, да ти е точен и ясен, не да се чудят хората. Марчела и Микита, да. Това ти е друга аудитория, малко по-софистицирана, дето по-добре пък да се зачудят. Много добър пример е рекламата ни с Къфи, която снимахме. Там, когато аз пичвах идеята и нали, когато я създадох в главата ми и след това я пичвах, идеята ми беше да няма начало и край. И тя беше вдъхновена от един фешън филм на Виктория Бекъм в началните години, когато си беше направила бранда, където едни мацки се люляха на люлки и повтаряха някакви цветове. Green, pink, blue. Това беше. Не мога да намеря видеото, все още някъде е изчезнало. Нямаше сюжет. Те повтаряха някакви цветове, които аз помня, че го гледах и бях така, ама те да не изборяват цветовете на роклите, защото роклите се сменяха, обаче не, просто бяха някакви рандъм цветове. И това беше от начало до край. И бях такова, какво гледам в момента, но цялото това нещо конкретно в модната индустрия може да работи. Anyone else? Или да цъкна на последното слайдче? That's it. Guys, благодаря много.
Благодаря, надявам се ви било интересно и не прекалено скучно. Надявам се нещата не са много общи, много се притеснявах, не знаех дали съм да бъда по-конкретен или по-общ, но исках да ви покажа откъде започвам аз, когато трябва да създавам концепция. Било за копи, било визуално, как си го представям и така. Вече ми заще следващия Creative Workshop, който се надявам да не е след година и половина, да ви покажа как се прави сториборд, как си представям една реклама, която пък също е доста интересно, защото няма и там някаква структура, но ще ми е полезно и на мен да направя. Това ще е много полезно, да. И това, което казах по-рано, не се гледа само TikTok за референции, филми, реклами, сериали и всичко. Това щях да кажа и да си го мислех и за копитата. Трябва да се чете, просто трябва да се чете. Но мен ми е много трудно да чета, да съм ви го казвал, слушам аудиокниги, но просто трябва да се гледат различни... Да. Книги, филми, ресърчвайте 90-те, 80-те, 70-те, много неща се повтарят, много неща. Не, даже бих казал, не разчитайте само на интернет. Намерете някакви стари списания на вашите вкъщи, някакви книги, питайте ги те какво са чели като млади, това е също голямо, много важно. Айде!